Здравейте, приятели! В днешното кратко включване ще ви покажа как S-Tronic от първо поколение остава без пета и седма предавка и след прочитане установяваме грешка 5284F. Какво се случва всъщност? Ето тук са нашите вилки. Нашата вилка за петата и за седмата скорост не може да бъде всъщност прочетена от мехатроника. Какво се случва и защо се случва този проблем? Отиваме от задната част на кутията. Махнали сме нашата раздатка и ето тук имаме един болт, който държи първичния вал. Ще си вземем помощен инструмент и ще видим какво е станало с нашия болт. Виждаме, че с почти никакво усилие успяваме да го отбиеме. Този болт по принцип е стегнат на 300 ньютона и няма как да го отбиеме с лека ръка или пък с така малка трещотка. Нека развиваме болта, всъщност да видим какво се случва и откъде идва проблема. Ето го нашия болт, малко ще го сравним с новия. Виждаме, че имаме износвания. Ще видим колко всъщност е разпънал. Какво виждаме тук? Тук виждаме първичния вал, че е набит в този лагер. Когато болта не го държи, първичния лагер започва да мърда и вилките, които са закачени на него, съответно правят по-голяма дистанция, която мехатроника не може да прочете вече, а не познавайки на кое положение вилката, не може да включи и конкретна скорост. Защо? Защото нашия мехатроник, за да дръпне някой от задвижващите елементи, трябва първо да познае къде се намира самата вилка. Когато не познае, съответно пък не дърпа нашите вилки в посока на пета или на седма скорост да ги бутне. Така, какво е решението? Решението е нов болт, който е подобрен. И ако трябва да ги сравним двата един с друг, със съвсем елементарно просто око, може да видим, че разликата е около 2 мм разпъване. Отделно виждаме къде по периферията се износил. Отделно, че резбата се е разпънала и е станала на виждаме, че тук част от периферията е изяна. Решението на проблема е нов болт, почистване на резбата, съответно стягане на 300 ньютона, даже сега мога да направим с колегите заедно.
Дай само лампата от там, че. След като сме го притегнали, колегата вече ще мине с динаметричен ключ, за да го